Здравейте, приятели! Елате на Софтуняда на 9 и 10 януари в Софтуерния университет. Елате примерите сили с вашите колеги. Софтуняда е състезание за ученици и студенти. Може да участвате в категория програмиране, където ще имате 10 задачи за 5 часа и можете да си примерите силите с ваши колеги и приятели. Имаме младша възраст до 16 години и старша възраст над 16 години. Така че ученици и студенти могат да участват заедно. Участието в алгоритми е индивидуално. Дават ви се задачите, решавате ги и в реално време виждате точките, виждате другите как се справят и мерите силите. Накрая участвате за яки награди. В другата категория, софтуерни проекти, може да участвате с проект, който сега започвате, с проект, който работите от години или сте участвали някъде другаде. Можете да направите мобилно приложение, уеб приложение или десктоп приложение или някаква друга система, дори някакъв алгоритъм или ресърч приложение и усъбмитвате. Най-добрите проекти участват на финалите, където ви ги защитавате на живо. Софтуняда е уникално състезание, което смесва програмиране и технологии за малки и за големи. Очакват ви прекрасни награди, като дронове, лаптопи и парични награди. И разбира се, ще има готино парти и ще се повеселим, ще има лекции, ще има вдъхновяващи спикъри и ще съберем 500 души. Запазете си 9 и 10 януари. Софтуняда!